Всички пенсионери в държавата да получат по 100 лева добавка към пенсиите си за Великден, предлагат от Възраждане. Предложението ни е във връзка с това, че от ГЕРБ ДПС СДС внесаха предложение, което казваше, че всички пенсионери под линията на бедността трябва да получат по 75 лева добавка за великденските празници. Ние от Възраждане казваме защо само пенсионерите, които са под прага на бедността. С какво примерно един пенсионер не заслужава да получи великденска добавка, който има, да кажем, пенсия от 528 лева, която е с 2 лева повече от прага на бедността. Да не би този пенсионер да е по-малко беден от останалите. Георгиев уточни, че предложението на ГЕРБ, СДС и ДПС не било подкрепено финансово. Докато ние от Възраждане сме внесли предложение, с което казваме откъде ще дойдат средствата, с които ще се осигурят средствата за добавките за тези пенсионери, както за Великден, така и за Коледа. Съответно могат да се донесат тези средства. Като казваме, че от допълнителното задължително пенсионно осигуряване, от сметката на допълнителното задължително пенсионно осигуряване, от април месец до края на годината да се прехвърлят към сметката на към държавното обществено осигуряване. Така в сметката на ДОО ще постъпят над 1,5 милиарда лева, с които средства ще се подсигурят тези пари за допълнителни добавки към пенсиите и също така ще остане 1 милиард, който ще покрие част от големия дефицит в държавното обществено осигуряване. Депутатът отрече предложението да е вид надцакване за предстоящите избори. Не е точно надцакване, защото ГЕРБ ДПС направиха нещо, което не трябва да правят. Опитаха се да направят предизборен популизъм на гърба на българските пенсионери. Едно такова предложение, според нас от Възраждане, трябва да излезне от Комисията по труда и социална политика, заедно с подкрепено от всички политически формации в тази комисия. Вчера на брифинг в Министерството на финансите Асен Василев заяви, че в бюджета на държавното обществено осигуряване излишък за великденски добавки няма.